Фойден се завръща след рекламите. Време е да обърнем внимание отново на днешния празник. Гигантска мартеница украсява днес едно от любимите места на българските алпинисти – скалите край гара Лакатник. Символичното и вграждане на внушителния каменен рит беше направено от спасителите на планинската спасителна служба и е по инициатива на местното читалище. Как изглежда българският пролетен символ, ще ни покаже Румяна Попова. Здравей, Руми! Здравей! Ето така изглежда върху скалите голямата мартеница, която тежи цели 70 кг. Дълга е 30 метра и е широка 4. Качиха я от планинската спасителна служба. Лъчезар ръководеше цялата операция. Трудно ли беше? Технически е трудно, да. Едно качване на мартеницата представлява горе-долу половин спасителна операция. Но преди да почнем с обяснението, искам да поздравя българите. Честит празник на вас, на вашия екип и на цяла България с този невероятен празник. Честита баба Марта. Благодаря. Вие сте един от организаторите, Цанка. Как така се решихте да направите нещо такова толкова високо, защото скалата наистина е внушителна? Празника ни вече от 7 години. Леля Данче Йорданка Тодорова я шиеше в началото. Сега е в този формат. Пуска се за 7 поредна година тази мартеничка. Празника ни е чакан и обичан в Лакатник. Колко човека участваха в изкачването на тази мартеница? Всъщност, ако трябва да бъдем точни, в спускането на мартеницата. Всъщност има и качване, защото първо трябваше да качим там на ръце. 7 човека беше екипа днеска, което си е доста хора, защото имаше 3 човека, които я пускаха надолу по скалата и осигуряваха. 3 човека отгоре осигуряваха и анкерираха. Ние трябва да я свържем за скалата на всяко място, защото толкова голяма мартеница, ако я подеме вятъра, в един момент може да я разкъса и затова я фиксирахме много добре. Около 40 минути ни от нея да я пуснем. В 10 започнахме, 10:40 и предполагаме, че около една седмица мартеницата ще може да издържи горе. Хората ще издържи ли на атмосферни условия? Сменихме материала, подобряваме го всяка година, точно поради тая причина. Първите тестови материали в началото се късаше доста бързо, но сега издържа една седмица със сигурност. Надяваме се, времето да ни се усмихне, за може хората да и се радват. Все пак, минавайки с влак през дефилето, може да я виждате през цялото време. Направихте и благотворителна изложба на децата от училището. Да, каузата тази година има облагородяване на училищния двор. Те правят базар за четвърта поредна година и винаги успяват. Така, и тук сега сме с две баби Марти. Едната баба Марта е от Миланово, другата баба Марта си е местна от Лакатник. Какво ни пожелава баба Марта от Миланово, например? Най-важното – здравето, щастие, късмет и много пари да имате тая година. Ама много да не може да ги изберете по улицата. Па я ще дойдем да позберем някой лев. А баба Марта от Лакатник ни казва какво? Аз пожелавам на всички, на целия български народ, на всички гости на България, на цялото земно кълбо. От Лакатник пожелавам здраве, дълголетие и мъдрост и нека Вселената да бъде с всички нас. Искам да ни покажете обаче тази интересна хурка. Тя е много хубава. Покажете дървената част. Аз такава не бях виждала. Ето, такива хурки са правили тук в този край някога. Сега продължават да спазват традицията, така както и да спазват традицията да предат вълната, да я пресукват и да я правят на истински мартенички. Ние не можем да предеме, нищо, че сме баби. Кой я преде тая прежда? Никой. Първо трябва да се преде. Ама кой те? Вретеното е тук, ама като не знам да предем. А вие знаете ли? Мога да преда. Аз съм прела на 5 годинки. Моята баба ме е научила, даже са се смеяли всички стринки, че Мими, какво правиш? Еми преда. А какво предеш? Еми машинско. То и мало всекакви видове. Да, и сега мартеничките, които вие носите, са изработени ръчно или? Ръчно си ги изработих. И си ги връзвам на кълбе и след това си ги абсолютно без никакви украси. За колко време става една мартеница? Преденето става много трудно. Иначе мартениците бързо се правят. Вие вашите също са ръчно изработени? Да. За колко време ги правите? Един месец. Ама те тия дето... Една мартеница един месец? Не, всичките мартеници. Тия дето ги виждате...
Това е нашите скали горе. Лакатнишките скали. Не, не. Обирени стани Миланово. Нашия кмет ми извдил картичките. Някакъв местен патриотизъм избива, да. Мартенички от Миланово и мартенички от Лакатник и тази голяма, гигантска мартеница зад нас. Ето тази мартеница върху микрофона ми пък е за Нова и за зрителите на Нова, за да са всички бели, червени, румени и засмени. И задължително здравец най. Румяна Попова от наживо от скалите на край гара Лакатни, където беше спусната огромна мартеница. Продължаваме с празниците. В навечерието сме на